Това ден продължава една информация в продължение на тема от вчера. Буквално през в последните минути Топлофикация Габрово е поискала от Комисията за енергийно и водно регулиране да прекрати издадените от регулатора лицензии за дейността производство на електрическа и топлинна енергия и за дейността пренос на топлинна енергия. Мотивът – техническата невъзможност на дружеството за изпълнение на лицензионната дейност се посочва в съобщение на КЕВР. Решението е взето на проведено заседание на съвета на директорите, проведено на 2 август. От комисия за енергийно и водно регулиране посочват, че искането не е основание за спиране на проверката в Топлофикация Габрово. В хода и ще бъдат установени фактите и обстоятелствата, които според дружеството не му позволяват да продължи да топлоснабдява клиентите си. Знаете, темата се вдигна през миналия ден с големия въпрос. Може ли Габрово да остане без топлофикация, без топло през зимата? Да видим какво се размени като изявления през изминалия ден и влизаме в анализ тук в студиото. Съгласували сме такава проверка заедно, отново в същия този период и с колегите от Комисията за енергийно и водно регулиране. Имаме тяхната подкрепа, което вече предполага възможности за преразглеждане изобщо и на лицензията на това дружество. Министерство на финансите заедно с Министерство на енергетиката и предполагам с общината е направило оценка, че 4109 битови абоната, разликата между това, което те трябва да заплатят, използвайки електроенергия, спрямо това, което са заплащали, използвайки услугата на топлофикация, възлиза на около 1 300 000 до 1 500 000 лева за отоплителния сезон, които ще бъдат осигурени чрез общината на съответните битови абонати. И така, в студиото вече са Калоян Стайков, главен икономист в Института за енергиен менеджмент и Еленко Бошков, който освен енергиен експерт беше и бивш заместник министър на енергетиката. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. А господин Бошков, бърз коментар по повод темата свързана с топлофикация Габрово и влизаме в другата тема, заради която ви поканихме, именно повишаването, прогнозираното повишаване цената на газа през октомври. Но първо за топлофикация Габрово. Бързият коментар е... Интересно е това бягане пред вятъра на топлофикация Габрово. Сама иска прекратяване на лиценза. И тук се сещам или не, просто ме правят впечатление едно дежавю. Случаят с топлофикация Габрово се повтаря през годините. Преди няколко години имаше същия случай. По същия начин, значи цяла зима не бяха... Къде, пак ли там? Да, пак там. Пак не бяха... Имаше много аварии, не бяха отоплявани потребителите, битови, публични, всички потребители. И какво се случи? Как беше развод? На всичкото отгоре, развод беше, че госпожа кмета и тогава се сети да дигне така тревога по въпроса и изведнъж се оказа, че освен, че има много аварии, помощите за енергийно бедните, които те получават там, общината ги беше насочила към същото топлофикационно дружество. Тоест, хем не работят, хем им се дават парите за енергийни помощи и за енергийно бедните. Което сега би трябвало, тук говоря за нюанса, да проверим не ние, а тези, които са къде са отишли, парите за енергийни помощи за предишния отоплителен сезон. Това е първия нюанс. А втория е това, че може да се окаже с това да сега, че ще бъдат компенсирани с електрическа енергия потребителите, да не е толкова, как да кажа, насочено срещу топлофикация Габрово, защото топлофикация Габрово е една от 14-те топлофикации в страната, големи, 10 от които са с един и същ собственик. Ма говори се за техническа невъзможност на дружеството. И какво ще ги компенсират с електрическа енергия, която може да се окаже, че се купува за потребителите, особено с промените в закона за енергетиката, която потребят, да се окаже, че компенсират битовите потребители на топлинна енергия с електрическа енергия от същия той собственик. Извода какъв е? Какъв би могло да бъде развод, като ваше прогноза? Ще им изпишат вежди, без да им избудат очите, нали, което очевидно е целта, но да видим, можем ли да успокоим хората, че по-скоро няма да останат без топло през зимата? Можем ли да ги успокоим хората? Да, може ли табунати? Да. О, разбира се, въпросът е кой ще вземе пари, то е 1 000 000.
за електрическа енергия, която държавата ще отпусне допълнително на общината за компенсиране. Но и това исках да кажа. Добре, с господин Стайков да влезем вече по темата, която планирахме за днес. 8,7% поскъпване на газа през октомври прогнозира Булгаргаз. В разговора ни, преди да влезем в ефир, направихте едно много ключово уточнение. Дайте да го разкажем на нашите зрители, защото се правят едни прогнози, които вие ми обяснихте. Първите 10 дни от конкретния месец, в финала на този месец се прави друга прогноза. Та въпросът ми е, тези 8,7% сигурно ли е, че толкова ще поскъпне газа през октомври? Не. Доста е динамична ситуацията. Не. Значи, този въпрос го дъвчим две години. Вече миналата година беше всеки месец. И се опитвахме да обясняваме, че нали, първоначалната прогноза в първата половина на месеца е прогноза. Докато окончателното ценово заявление от Булгаргаз се внася в края на месеца, когато е ясна пазарната ситуация за целия месец. Тъй като цената на природния газ се определя на база на разходите на Булгаргаз за предходния месец, а те пък се базират на борсовите индекси и така нататък. Тоест, трябва да се види каква е ситуацията за предходния месец. Между другото, това беше когато купувахме газа месец за месец. Сега имаме някакви дългосрочни договори. Не е ясно какви са условията по тях, не е ясно какво се случва и съответно от какво зависи цената. И знаем, че имаме още един дългосрочен договор, който е с петролно индексирана компонента, т.е. цената на природния газ от Азербайджан зависи от петролните деривати, от цената на петролните деривати. Иначе казано, към днешна дата 16 август, 8,7% тези проценти нищо не значат и изобщо не бива да разсъждаваме и гледаме към тях като на наистина процента, който ще видим през октомври. Особено с като си има предвид коктейлите, които се получават, нали, говоря за ценовия коктейл, който се получава като крайна цена от нашата борса, нали, не трябва да се правят прибързани. Ще има ли обаче, ако влезем в дългосрочните чисто аналитични прогнози, според това как върви пазара в момента, повишаване наистина на газа през есента? Да очакваме ли някакъв сериозен скок? И оттам на топлинната енергия? Да. Те са навързани нещата, господин Стайков. Добре, едно по едно. Значи да започнем с газа. Традиционно цената на природния газ в нормален цикъл намалява в края на летния сезон малко и включително и първите месеци на есента, просто защото търсенето все още не е достатъчно високо. Отоплителният сезон дори е да е започнал, макар че понякога той е закъснява, потреблението не е високо, хранилищата са запълнени като цяло, тогава нещата изглеждат добре. След това, като започнем вече, като влезем в отоплителния сезон в своя разгар, съответно потреблението се увеличава, цените на борсите също се увеличават. Горе-долу това е стандартната динамика. Това беше динамиката и през 2021 година. През 2022 година обаче видяхме нещо коренно различно. Видяхме рекордни цени през лятото, конкретно август месец, когато се пълниха хранилищата и цените започнаха да намаляват след това. Включително декември, януари, февруари и така нататък. Тоест имахме съвсем различна динамика. Тази година е много трудно да кажем какво ще стане, точно защото 2022 година беше нетипична. Тоест ако имаме още една странна зима, ако имаме някакво подобрение на международните пазари, ако няма допълнителни аварии, защото миналата година и това видяхме, ако в момента стачките в Австралия се прекратят и съответно доставките оттам се нормализират, пазарите ще изглеждат по различен начин. Но това, което трябваше да научим от последните 2-3 години, е, че не може да разчитаме на ако. Тоест трябва да имаме някакви резервни варианти, трябва да имаме застраховки, трябва да имаме включително и дългосрочни договори. Не за 100% от количеството, но за някакъв дял от количеството, така че да сме сигурни, че ако стане такъв проблем, съответно няма да остане съвсем без природен газ. Хубаво е да, може би да сме си взели урок и по отношение на газохранилището ни в Чирен, когато точно се случи това със скъпия газ. Ние след това плащахме. Бизнеса искаше дори компенсации, защото газа оттам беше скъп, просто защото сме го купили на висока цена. Аз исках само да добавя към това, което каза Калян, че ако, нали, да. Той няколко пъти спомена, и ако нямаме силова намеса на геополитиката в чисто трейдърски взаимоотношения, нали, това е също беше миналата година едно много важно условие. Нали, за падането на цената на газа и друго нещо, което много... Източниците, нали, си ги набавихме, крайна точно сметка? Така. Сега изглеждат по-спокойно някак. Другото нещо, което много е показателно за българския пазар, показва прогнозата как се развива,
тръгнали Неохим Димитровград да излиза в ремонт по никое време, значи цената ще расте. Това е следете. Казвате, това е сигнал. Сигналната лампа. Да. Господин Стеков, съгласен ли сте с това? Това е, значи в икономиката, понеже всички индикатори се забавят, ние си измисляме такива косвени индикатори, които горе-долу могат да ни ориентират какво се случва в реално време. Това е със сигурност един от тях. По отношение на предвидимостта, източници, доколко аз не съм експерт, така ми изглежда на мен чисто журналистически от пътя, който се извървя и това, което сме отразявали като медии, че като че ли имаме повече алтернативни варианти, не е да разчитаме единствено на Газпром, с която компания вече няма отношение. В този смисъл по-спокойно ли е и по-оптимистична ли е прогнозата за евентуални рискове? Значи, това също е дебат, който водихме миналата година в началото. Нали, тогава наратива беше, скъсваме с Газпром и настава една тъмна и студена зима, всички беше, умираме и така нататък. Очевидно това не се случи. Тогава точно това си говорихме, че да, наистина в първите месеци, понеже е шоково, това може да доведе до известни проблеми. Съответно, необходими са механизми за справяне с тях, компенсации, разбиране и така нататък. Видяхме, че даже не се стигна там благодарение на изненадващо топлата зима. И естествено, доста голяма помощ в кавички от страна на индустрията, просто защото когато цената стане твърде висока, индустрията спира да работи. И част от това индустриално търсене всъщност така и не се възстанови. Сега, относно самата предвидимост, в момента и прозрачност, айде да го кажем заедно, прозрачност и в момента няма особена. Знаем за азерския газ, знаем какви са количествата, знаем, че вече ги получаваме в пълен размер. Останалите две трети от количеството обаче не ги знаем откъде идват и съответно това продължава да, така, да е сериозен проблем пред бизнеса, защото той има нужда от някаква предвидимост. А защо не ги знаем? Ами правителствата всеки път се позовават на търговска тайна, което е малко странно. С договора с Газпром имаше пак търговска тайна, но някакси тя беше публична тайна. Всички горе-долу знаеха как се определят цените и съответно можеше да се направи някаква прогноза. Сега вече, когато са по-пазарни, е необходимо и повече информация, за да може индустрията да си направи сметка какво може да очаква следващия месец, следващите 3 месеца, следващата година и така нататък. За съжаление, това не се случи. Всъщност, това беше една от сериозните ми критики миналата година, че в условия на криза трябва да има повече прозрачност. За съжаление, тази прозрачност така и не се материализира. Финални думи от вас, господин Бошков, по този въпрос. По отношение на прозрачността, в голяма степен търговете, които провежда Булгаргаз по закупуване на количествата, които са извън азерския и други дългосрочни, се знаят и цените могат да се прогнозират. Освен това, те не могат да са и не се отклоняват, кой знае колко от индексите на холандската борса, която е една от основите, нали, за ценоопределянето при нас, нали, и защото са резултатите от публичните търгове. Така че, но не е невъзможно да има спекулативни сделки, нали, които да доведат до повишаване на цената на енергия. Това мога да кажа като финал. Благодаря ви. Искате да добавите нещо? Не, за топлофикацията, ако искате да кажем две думи. Кажете, да. Много накратко, да, времето ни приключи за това. Накратко, прогнозата за топлофикационните услуги и съответно техните цени се прави на база на прогноза на природния газ за природния газ за 12 месеца. Тоест, тя включва евентуално увеличение през зимата, в началото на следващата година, всякакви флуктуации, да, и така нататък. Тоест, има един аванс, който е даден юли месец, който се предполага, че няма да бъде нарушен и цената се задържи. Да. И то обикновено така и се получава. А в крайен случай, дори и да има някакво сериозно отклонение, както видяхме, могат да се осигурят допълнителни помощи за топлофикационните дружества, така че те да покрият тази разлика от
прогнозната регулирана цена. Тоест да не се товарят изцяло битовите. Така че основания за притеснение към момента няма. Има достатъчно механизми, за да няма притеснение. Много обичам така да завършим оптимистично. Особено такива разговори, които засягат всеки един от нас, всъщност, защото ние сме потребители. С един умерен оптимизъм. Умерен. И трябваше да го добавите това за умерение. Да не сме чак такива големи чисти оптимисти, а умерени оптимисти. Благодаря ви, господа. Беше ми приятно, че ни бяхте на гости. Реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.